това е първото видео в моя канал. Днес ще рисуваме Танос от Squid Game. Добре дошли за първи път в видеото ми. И ето как ми се получи предишния Танос. И не съм художник, обаче мога да ви покажа как да го нарисувам. Така че, нека да започваме. Супер лесно е. Аз тук просто имах опит, обаче не ми се получи. Сега ще го изтрия и да. Така, препоръчвам ви да започнете с моли, защото ще ви се научи да триете. Вярвайте ми, не е толкова лесно. Започваме с ето такова кръгче и слагаме ето тук чертичка. После още едно такова кръгче и чертичка. След това почваме като нанасяме ето по този начин и ето този начин. Това са му вежите. Така, защото нали знаете, че той е намръщен. След това правим така. Отцветяваме го. Ако искате много изцветявайте, после с черно може да го цветите. Така. И очите също е така, ще ги контурирам, почват да си ги отцветя. Не забравям. Продължаваме към носа. Така. Така. Изчаквам ви, може да не сте още смогнали с времето. Продължаваме към устата. По този начин. Скоро леко ще го... Е така. Само може да изглежда малко тъжно, обаче после както виждате ще заприлича на намръщено. Почваме ето така. Заобляме. По този начин продължаваме нагоре. Сега правим така малко нагоре. Главата. Започваме така. Non te sto in scucchio.
Така. Виж, че добре ми се получава. Не знам на вас колко ви харесва. Така. Мисля, че добре ни се получи. Пак повтарям, че не съм художник, но се постарах да го пририсувате. Това е само 7 минути, много е лесно, ако бъркате нещо. На рисунката ми се проваля, примерно мен ръцете не ми причета нищо. Но тази рисунка е по-хубава, но все пак. Сега ще ви дам да го отцветите. Вземаме го с акварелни маркери. Така, първо ще започнем с бебешко лилаво за косата на Танос. Че това ще е подходящо, защото аз нямам по-бебешко лилаво. Сега ще ви покажа как се получава. И ще го контурирам с черно. Това няма защо да ви го показвам, просто го контурирате. Ето. Това ще го повторя с пота му. Мисля да подчертая с молив, за да има светло сенки. Не знам дали се вижда. Има светло сенки, да. Ще е добре ли, ако устата я подчертая с тънкописът? Подчертах го. Ще повторя с молите. Тук просто прозира от другата страна. Ще опитам да не съм пак Танос. Бай-бай!